Здравейте хора, аз съм Марти, това е Мишето. И днес ще отваряме Лабубу. не Лабубу, а Лафуфу. И имаме Брейнрод карти и също на Лабубу карти. Нека почваме с Лабубуто. И може би ще има втора част. И после с пакета. Бъде после пакета. Чакай, как да го отворя? Това е невъзможно. Абе, малко се поразкъса бая. Няма нищо. Аз ще отварям плика сега. Сега ми дай плика. Да, само да го извада. Ето. Помощ. Дай да видим откъде Мише. Ще се включим, като го отворим. Хора, разбрахме как да го отворим. Там. Затвори очи и въди. 3, 2, 1. Да, защото Вижте го. искам да се остане за мен. Това е... Да, за теб ще. Това е Лафуфу, но вижте колко е яко. Да, те виждаме. Чао! Вижте